и най-вълнуващият момент пред стартовата треска, преди финалната схватка, заложена е титулата Супер шампион. Титулата Супер шампион, освен парична награда, носи и престиж. Победителят смело може да се нарече най-добрия каратека на България за годината. На вашите екрани Димитър Тодоранов с син Колан отляво. Четирикратен носител на титулата Супер шампион. Интересен е фактът, че тази година финалът е повторение на миналогодишният финал. Отново Борислав Иванов от Левски атлас. На финала срещна Димитър Тодоранов. Тогава с купата си тръгна състезателят от Велико Търново. А Иванов трябваше да се задоволи с второто място. Какво ли ще стане сега? Подсичане, хвърляне и фиксиране на точки, но съдиите не дават оценка на Димитър Тодоранов. При оценяването в правилника на карате пише перфектно или чисто изпълнена техника от карате с киме и завършване. Ако това липсва, дори най-красивото изпълнение не се оценява. Този финал наистина бе голяма интрига, освен че единият защитава титулата си, а другият се бори да се скачи на най-високото място на почетната стълбичка и да компенсира загубата си от миналата година. Груба игра за Борислав Иванов, ще последва наказание. Спорът е и на ниво треньори. В момента Борислав Иванов е треньор на националният отбор. Той смени на този пост Димитър Тодоранов, който през 99-та година за 9 месеца ръководеше държавният ни тим. И двамата са с големи успехи на международното татами, знаят в детайли правилника. От малкото състезатели, които не изпитват страх, те влизат смело в битките и правят наистина атрактивни срещи. Изключително емоционална схватка. Напрежението и за съдиите е огромно и публиката в залата непрекъснато подкрепя своите фаворити. И ето най-оспорваният момент на този шампионат. Димитър Тодоранов започва да изпълнява техниката преди началото, преди края на съдийския сигнал, а я завършва след гонга. Борислав Иванов вярва, че е шампион. Димитър Тодоранов също. Митко почва да търси своите права от съдиите, но слава Богу, в рамките на нормата няма грубо държание и обиди. И като истински самурай, Тодоранов вярва, че е шампион, но приема съдийското решение. Ето повторение на спорния момент. Видяхте, уважаеми зрители, и чухте. Ето го гонга, но атаката е започнала. Изключително спорен момент, защото всеки съдия третира по своя начин.